След резила на Левски в Европа, очакваш ли днес да се издънат в Мездра и да паднат? Ами нищо чудно. Най-вероятно се издънат. Един хикс може би. Не, това ще е равен матч. Ама ще е купен, защото Мездра ще ги скъсат. Ако ги фанат, много ще ги бият. Ама те понеже не могат, имат пари да купуват и затова. Чак да паднат, не хикс, максимум. Какво разбираме под дънен? Ако разбираме равен, равен очаквам определено. А това според теб издънка ли си или? Ами според мен чак издънка не, но все пак за отбор, който претендира да бъде шампион на България и все пак да играе в Европа, не е нормално срещу новака в А група да правиш равен или да губиш. Тодор Батков иска да търси май треньор от чужбина. Ами, те си изредиха и треньори от чужбина предостатъчно. Не знам проблема в треньора, в футболистите или изобщо в цялостното ръководство на отбора. Треньор от чужбина от България няма значение. От чужбина по-трудно. Как ще свикнат на хората, които са тук? Български манталитет? Пак няма да стане. Треньорът трябва да е българин и трябва да е с авторитет. Нищо повече. Ами според мен нищо няма да помогне. Нито треньор, нито нови футболисти. Просто трябва да смени и собственик. Не може така да продължават просто. Търси смяната в Левски и така, че той е бълкъв да се маха от Левски. Ни трябва повече. Това ли е изхода? Да, това е изхода, само това.